Казва, че има интересна история. Бил е техник винар, бояджия на блокове и командир на разузнавателна рота. Професията на Емил Спахийски обаче е журналист. От малък мечтае за това и го прави успешно. През 2006 печели наградата Черноризец храбър за публицистика. Военното му минало го намира отново, когато 20 години след запознанството им се жени за подполковник Вера Спахийска. Тя е една от малкото жени в българската армия с толкова висок чин. Била е на мисия в Косово и е първият директор на Сдружението на жените военнослужащи. Виждали сме я да пуши пури. Добро утро, емисия. Добро утро. Много ви дигнаха летвата Юлий Москов и генерал Василев. Ще трябва да вадим ги от джоба или какво? Да, да. Ще трябва да ги прескачате по настроение, по това. Подполковник. Не се казва така. В принцип малкото име е Вера. Вера. Къщи не си говорим като, название. Като търсихме... И аз си казвам, бе, сигурно е майор. Подполковник. Вече... По друг начин звучи. Започва да, да, започваш да влизаш във висшите чинове. Да. Много е впечатлително. Добре, че не бях генерал. Има, ще станеш, аз съм убеден. Няма нужда. Няма да. Нужда. Когато кога стана подполковник? Ми, 2006, т.е. доста, преди доста години, така че спокойно могат на моите началници да му направят полковник. Тък му да питам, 5-6 да. Години са минали, крайно време е да те направят полковник. Между другото имах предложение, но го отказах. Това с предложение ли става? Естествено. Не е ли автоматично? Не, не, не. По принцип трябва да има предложение от началника ти, прекият ти началник, да оцени, че може да разчита на тебе, да не се изложи пред своите началници, ако те повиши. И съответно трябва да имаш и престояване в длъжност. А ти защо отказа? Ами не е много хубаво на днешно време да растеш в звание. Така се оказа. Сериозно ли? Защо? Не, ми защото длъжностите за висши военни са по-малко, отколкото за по-малките чинове. Тоест може това, да се окажеш тогава... безработен полковник, примерно. Точно така. Освен това, аз имах тогава и амбициите да отида зад граница в някои от мисиите в чужбина, било то натовски или някъде от... с нашите контингенти, а това е сериозна пречка, защото длъжностите, които са за полковник, са много по-малко, отколкото тези, които са за подполковник. Ти да виж интересни това неща. Това е женска прагматичност от най-висше естество ти ни. Или казваш, айде бе, ставай там полковник, генерал. Моята голяма драма в живота е, че ако преди в години бяха ми казали, че ще се ожена за подполковник, сигурно щех да си отрежа вените. Защото тогава нямаше жени в армията. Но хубаво е. В смисъл, бил съм вече с подполковник, трябва да имам полковник в къщата. Всъщност ние се запознахме на такъв етап, когато всеки е реализирал малко или повече себе си, така че... Ние мисля, че казахме в визитката, че и той е завършил военно училище. Аз мисля, той да си разкаже. Да, кажи твой опит с армията, кога спираш и... Моя опит с армията е опита ми винаги да бягам от армията, защото моя род е целия военен. Значи, сигурно имаме към 130 години служба в армията в моя род. От дядо ми, баща ми, брат ми, майка ми беше в Министерството на отбраната по едно време. И аз тотално не исках да отида във военно училище. Иска да ставам философ или психолог. Аз журналист мечтаех, но мечтаех, защото на една моя съученичка баща и беше журналист и виждах, че той става в 11 часа по обяд, не защото исках да пиша толкова. А не в 5 за физзарядка. И ме отидох във военното училище и там всъщност се запознахме. И после години не бяхме се виждали, докато накрая съдбата ни събра. Да, съдбата ви събира на мисия някъде. А, не, в кръчмата. В кръчмата. Техтаса. Да, но беше в един такъв период, в който аз трябваше да замина на мисия в Косово. И категорично отказвах всякакви такива връзки. И бях му заявила, нали, добре, тук за няколко месеца, нали, можем да се виждаме. Докато си отида на война. Нищо ангажиращо, след което обаче това стана за цял живот. Ходите ли сега? Ти ходиш ли във военни компании? Как е там йерархията? Много е странно, защото нали, при целия си опит, който имам като и в армията, и от моя род, и аз тотално се откъснах в един момент и просто не желах да чуя думата военен. Докато в един момент сядам с нея на маса, където имаше двама морски офицери, такива от флота,
И те започнаха си говорят с този съвременния сленг на военните, който е с много съкръщени от натовски неща. И аз се почувствах точно така, като все едно, че съм девойка на някой офицер. Нищо не разбирах. Не може да влезе. Не може да влезе. Да, говоря, да, е, са опина, нам си какви там всички натовски стандартски такива съкръщения. И се почувствах много зле. Докато в един момент, нали, тя като замина в Косово, аз направих пътека до Прищина, някъде за половин година 25 000 км отиване и връщане. Това е периода, в който се запознавате и ти вече решаваш, не, вече, че нещо... Не, не, това са след 4 месеца, да. Нали така? Тя като замина за Косово и вика, аз трябваше тогава да заминам по работа в една телевизия. Не, трябваше да ходиш в Survivor. Да. И обаче се отказах, предпочетох Прищина пред Филипините. И така, но... Имаше там една смешна случка, имаше тя отпуска няколко дни, прибираме към България и на македонската граница офицера, който беше от гранична полиция, казва, какво се прави в Прищина, и казваме, мисия, и той ме пита мене, къде служиш? Аз казвам, не, тя служи. А, ти служиш, а какъв си? И тя казва, ми офицер. Какъв чин имаш? И той подполковник. И той се направи, казва, всяка част, госпожо. И как гледат мъжете на теб? Предполагам, това е най-баналният въпрос, ама все пак армията е консервативна структура, ами, където силата се цени, нали така? Аз все пак съм от първите два випуска, това беше преди вече повече от 20 години, и все се надявах, че след 20 години ще има друго отношение към жените с униформа, но ви не е така, има много стереотипи. Години, да. Да, не, няма да се оправи след следващите 20 години, особено на Балканите, защото балканският синдром е... Мачовски държави. Това е малко двояк този синдром, защото от една страна, нали, всички сме големи мъже и така нататък, от друга страна, като им се явиш ти с болтовете тук и с чина, започват по друг начин да гледат. Такова ми е впечатлението. Тогава се събужда този момент, в който ти чувстваш, че трябва да се съревноваваш без значение. Тя дали е жена и с какво звание, но има го този момент, в който ти осъзнаваш, че това е вече колежка, която има претенции да седе на твоето място. Така че е малко по-различно. Да, да, по-различно е определено, а и някъде бях чел. Примерно в Secret Service в Съединените щати, когато правят бригада за охрана на определен човек, винаги има, да кажем, 4 мъже, но има и една жена. Те слагат жената вътре, за да създава стимул и конкуренция в мъжката група. Те, американците, много са напреднали в това отношение. Да, къде ли? Къде ли съм кичел? Но е доказано, че ако в една стая пуснат една мишка, има мъж и жена, жената се качва на единствения стол в стаята и почва да крещи. Докато ако жената е сама в стаята с мишката, събува си токчето и почва да гони мишката. Да, това е за средата. Да. Много добре. Къде добра. Си го чувах това? А още във военното училище. Къде ли го чува? Я ти кажи като журналист, военен министър, жена, как ти се струва? Възможно ли? В света има доста опит. В света има, ама тук... Ами да ти кажа, мисля, че някоя жена се справи по-добре, защото това, което гледам, какви министри имахме доскоро в отбраната. И в предишния мандат на Саркози, Мишела Йомари беше военен министр. Даже бременна беше. Министр, да. Да. Ама аз говоря за България. А ти можеш да Саркози, нали, още не е дошъл. Пак съм чел нещо някъде, извинявай. Така. Защото администриране, там не сменеш гуми на камиони, в крайна сметка. Какъв е проблема? Значи отношението към жените в армията и изобщо, където е някаква типично мъжка професия, е много странно. Аз, между другото, пък се интересувах по време на война какво се случва. Значи по време на война няма никакъв проблем да използва жените за каквото и да е. Като свърши войната, обаче те са негодни, не в този смисъл, но и в... Интересно прозвуча, можеш да продължиш. Да, има ли червена точка. Но, примерно, една ескадрила има руска, която само от жени съставена. И тя е извършва изключително много подвизи през Втората световна война, говориме. Когато свършва войната, обявява, че те са негодни за военна служба, защото не може да има жени в армията. По същия начин е имало и в други армии такова отношение към жените. Но според мен това е... Крайно време е да се използва този огромен ресурс, който имат жените вече като опит в армията. И според мен не знам дали ще се феминизира армията, но което е невъзможно практически, но няма да попречи да експериментираме с жена от начало на Министерство на отбраната. Поне ще помисли малко за социалната дейност в армията. Какво работиш ти? Кого командваш? В Министерство на отбраната не командвам. Да, освен мъжа си.
По проста причина, че работя в прес-центъра на Министерството на отбраната. И... Само преди това, нали, в Прищина... Да, но в, както се казва, в предишните ми животи като офицер. Имам 11 години в военноморските сили и там вече имах подчинени като началник на сектор по връзки с обществеността, отдели. И там, беше по-интересно, защото работиш с хора. Не работиш само с лист хартия, не си само пред компютъра. Защото в прес-център работят с журналистите, да. Не си хора. Да, и това понякога. Да, вие сте от двете страни, между другото, на стреляш професия. Ли, ходиш ли на обучение, въпреки не, че... Не, в момента не, но когато трябваше да отида в Косово, имах именно такава подготовка, която задължително трябваше да се мине през стрелби. Аз доста време не бях стреляла. И когато трябваше да отида, нали, взема се положение за стрелба, каската ми пада и аз се чудя, какво става, аз нямам никаква видимост. По проста причина, че съм забравила, че косата ми трябва да бъде пусната, а не на кок, която да подпира каската. Викам, Боже, колко е лошо хората да не се... Женски неволи и в армията да му се... Иначе не знам дали забравяхте Сен, като пита, стреляш ли и как не ще се надига в него. Да, стреляме по стрелбищата с детето. Аз се обещах, че скоро ще отида и ще я заведа в едно стрелбище ден да стреляме с, как се казва, assault rifle. С такава бездългоцевно оръжие, най-общо казано. Снайперска пушка, примерно. По-добре на пейнтбола заведи. Като майка имаш ли така ред и дисциплина, налагаш ли или си либерален човек? Ами, явно съм доста либерална, защото вкъщи детето ни командва. То ли е генерал? Всъщност, да, да. То е смисъл на живота. И... Успявам да се справя по някакъв начин. Преди ми беше по-трудно, когато бях в строя. Сега е лесно. Един лаф от седмицата, да ви кажа, в медия помисля, беше, че пенсионерите, военните пенсионери ставали за млади учени в БАН. Тук може много да дискутираме по тази тема. Дали става или не става. Научната разработка на тези млади по... пенсионери. Споровете сега за пенсии, заплати и протест, който миналата неделя, мисля, че беше... Тук аз мога да коментирам като журналист. Ти коментирай, да не е вкарваме в беля. Неудобно, да. Значи, за да бъдем коректни, най-важното нещо, което трябва да се знае, е, че за да правиш реформа в армията, трябва да имаш дългосрочен план. В началото на този мандат на Министерството на отбраната беше написана на бяла книга. При това има управленска програма на партията, която какво ще наложи в сектор сигурност, сектор отбрана. Никъде в всички тези документи не присъства това нещо, което се появи в последния момент. И ако... И тук се разграничавам от Вера, защото аз говоря като гражданин. И аз ще говоря като гражданин. Само според мен това, което направиха, е изключително импровизирано, недомислено и настроя страшно много офицери към срещу Министерството на отбраната и срещу правителството, като тук казвам, това не е каприз в никакъв случай. Значи малко хора са имали и пожелавам никога да не видят шанса какво е война или какво е да си на мисия в чужбина, но тези хора там са подложени на такъв чудовищен стрес, което остава завинаги. В повечето случаи остава и трайни белези, за да си спокоен, когато заминеш на мисия, ти трябва да знаеш, че в тези хора, които те пращат да воюваш, или тези хора, които те пращат да защитаваш интересите на страната, те са ти стабилен гръб, че ти можеш да разчиташ на тях. Не можеш да разчиташ на политици, които всеки един момент променят условията на договора, които са ти казали. Защото истината е, че те ни взимат нас като малки, 18 годишни, замътват ни главата с патриотизъм, замътват ни главата с това, че ние ще браним родината. И ни казват, окей, вие отивате, рискувате си живота в един момент, ние обаче ви гарантираме това, това и това. И в един момент, през цялото време, като служене на офицер, се променят условията, буквално на половин година. Изгониха страшно много хора от армията, то говорим кадърни хора. И това не е добра политика просто. Добре, аз няма да коментирам всъщност. Так му щях да ти забраня да коментираш. Няма нужда. Добър журналист си да му се дави. Не, в случая се изяви по друг начин, но наистина беше достатъчно ясен и няма нужда от коментар. Много ви благодарим, че ви лишихме от няколко часа сън, предполагам, в събота. Много ни беше приятно.
пожелаваме ти кариерата, която добре искаш. Виждам, че добре разсъждаваш. Да станеш полковник и да имаш работа, да не се окажеш безработен полковник и така да нататък. И на теб успех на журналистическото помощ. На вас успех на предаването. Мерси.